Тодорка Бакърджиева. Тя се включва в борбата за свобода, като става таен куриер на Централния революционен комитет. С младежки жар и самоотверженост тя изпълнява възлаганите тежки за възрастта и задачи. Тодорка няколкократно пренасяла оръжие, вестници, писма и друга литература от Румъния, благодарение на перфектното владеене на турски и румънски език. Тя ги крие в модните тогава самарчета, поставени на кръста под роклята или скрити в дългите си коси. От името на Централния революционен комитет е била изпратена да разузнае как е станало залавянето на Васил Левски. С голямо хладнокръвие и мъжество Тодора устройва срещата, последното свиждане на Ботев с майка му. По негова поръка тя отива в Калофер, откъдето двете жени, облечени в турски дрехи, тръгнали през Балкана. Тодорка е национален герой, който се числи в редовете на народните политически деятели като куриер в тайната поща на българското тайно правителство.